честит празник, Станиславе Светле. Днес ще разберем, че е празник и в кухнята. Да. Гала, днес за първи път ще готвим от книга. Ама буквално ще готвим от книга. Избрали сме да сготвим няколко по-интересни неща от ето тази книга, която е на Нацко Сотиров, главен готвач и шеф. Да. На кухнята на цар Борис III. Интересни неща има в нея. Аз много обичам такива кулинарни книги, особено които са с история, с нещо по-различно. И сега, за различното, какво сме избрали да приготвим от нея? Днес ще направим супа от ябълки, крем, който е с кафе, под формата на яйчен крем. И също така имаме ловджийски сос с пилешко бутче и слама от картофи. И той си е падал по лова, Борис. Да. Много такива рецепти има, които са свързани с лов, с дивеч. Затова избрахме и тази най-интересна супа. Никога до сега не я бяхме приготвили и честно казано бяхме доста скептични към нея. Но докато не събрахме всички продукти и не започнахме да готвим, после осъзнахме, че примерно свинско с ябълки има такава рецепта. Да, телешко да. С сливи, с дюли има такава рецепта. Ето в тази рецепта важното е да имате хубави ябълки и някакъв дивечов бульон. За съжаление, в момента мисля, че не е разрешен лова, защото не си открихме дивечов бульон, но пък телешкия бульон стана наш приятел. Да. И точно това със съчетанието ябълки с телешко бульон наистина се получи една доста прекрасна супа. Светля, аз мога да започна с обеването на ябълките. Ти ги обели, аз през това време ще си ги нарежа. Аз измислих как можем да наричаме днеска кухнята. Как? ССовска кухня. Ми Светлето и Станислав СС. Майко, спри се, моля те, за Борис III говорим и въобще замълчи. Ми да, за Борис III говорим. Така, дай да продължим на там. Така, да. Започваме тихо. С така светлето и ябълки. Да. Започваме с десерта, тъй като на него ще му трябва време, за да изтъни самия крем. А ти докато започнеш с десерта, аз искам само да завършим с нашата супа. Трябва да има мазнина, слагаме малко масло в нея и директно слагаме ябълките. Бульонът... Тоест ние ще ги задушаваме. Да, ние ще ги задушим първо малко, ще добавим и малко захар. Тъй като ябълките ни не са толкова сладки, трябваше да си изберем малко по-сладък сорт. Да, специално упоменато в тази книга, да са сладки ябълките и бульонът да бъде мазен. Също тази мазнина не може да я постигнем толкова от телешкия бульон, затова добавяме малко повече масло. Това малко измислен, защото който е мазен дивеч. Да. Дивеч обикновено сухо месо. По-сухо месо, да. И то точно това му подхожда на сладката нотка от ябълката. Е, той и глиганчето има такова хубаво месо, което не е много омазено. Светля, аз започвам с кремът. Ти започвай. Да, добавяме мляко и кафе в касерола, за да се затопли. Капучино. Точно така, в отделна купа. 5 жълтъка. Пудра захар. И оставаме другата част пудра захар, за да я сложим в касеролата с млякото. Десертче. Десертче. Така. Прибавяме брашно. Колко? 125 грама. Какво ги изгуби, бе? Така пише в книгата. Аз дори вадя с лъжица. Днес готвим точно по книга едно към едно. И да. Така пише. И знаеш ли, Дарина, кое е най-интересното? Кое? Като в почти всяка кулинарна книга. Примерно на зеленчукова супа пише два моркова, една глава лук, примерно телешко печено, половин целина, еди какво си. Обаче, стигнеш ли до сладката част, там е 125 грама. Да. Един грам нещо. На температура еди си каква, на бъркане еди си колко. Затова всичко трябва да е много прецизно. Затова имаме Станислав. Да. Точно така. Бъркаш малко върболешката, не толкова занимателно тук, каквото така. Светле, какво режеш ти? Само ми кажи, докато той си бърка. Аз режа дръжките от магданоз, защото в тях има повече вкус. Подготвям си малко лук. Имаме два вида лук, които един е такъв дребен арпаджик, другия е обикновен кромит лук. И сега да си признаем, тук трябваше да си оставим и малко бекон да добавим, но ние решихме и да го дегустираме, и да го добавим в соса, който вече сме приготвили. Но вие сега си представяте, че режа и бекона и слагам всичко в този тиган да го запържим хубаво. Знаме си, добре. Има ли значение как бъркаш? Тук в яйчената смес наляво и един път прибавяме малко млякото от касерола.
да, за да се темперира. Не да виждаш, че при Станислав няма, но иначе има, доколкото знам, разни майонези, които трябваше, какво беше, да се бъркат в една посока, разни такива неща, ама тук явно няма. Да не се пресече, ама тук... Белтъци и яйца се бъркат в една посока, особено когато, примерно, правиш реване и трябва белтъците да са избити на сняг, да, ги добавиш винаги само в една посока. В една посока се бърка и сметана, така се разбърква по-бързо. Ясно. Какво правиш сега там? Ти задушаваш Светла и другите зеленчуци. Да. Така ли? Точно. Добре. Станислав бърка на... Аз си доуправям кремът. След това монтираме с малко масло. Чули, за да, да стане самият крем по гладък. Монтираме. Той е кулинар-монтажник. Да, да. И монтирането обикновено е топло течно със студено масло. Ето, монтира топло, то при нас всичко става топло. Трябва да стане хомогенна смес. Стана ли, че не виждам от тук стане? Да, започва да става. Добре. Също така, тук трябва да внимаваме много с утайката, която се остава точно на дъното, да не загори. По-често бъркане. Да. И след като крема стане почти готов, той трябва да сгъсти съвсем малко. Веднага преместваме тази смес в друга купа, тъй като самото дъно е още горещо на тенджерата и да не загори кремата. Да. Точно така. Светли, какво правиш? Аз през това време, Гала, съм избрала да направим пилешки бурчета. Избрахме ги тях, защото са по-лесно достъпни. Може да го направите, както казахме, с някакъв вид дивеч. Може да го направите и с пътпъдъци, ако искате да си купите и да го направите. Но бурчетата ги има във всеки един магазин. Сега искаме първо да ги направим хрупкави. С пръсти, аз тук вече съм си помогнала, да отделя кожата от месото. То става много лесно. Да. И тук нашето масло ще добавя малко сол. Разбърквам го и така ще напълниме бутчетата. Така става кожата много хрупкава. Друг вариант, в който е, ако това ви притеснява, може да оставите бутчетата за няколко часа, ето така в хладилник, хубаво да изсъхне отгоре кожата. И пак ще стане много хрупкаво, но така с маслото и солта е хубаво, защото се овкусява отдолу самото месо. Така, тук при тази супа най-важното е да се карамелизират добре ябълките, запуснат свой аромат и вкус. И след като вече почти са готови, прибавяме бульонът. Светле, искаш ли... прибавиме, да. Искам само... да ти помогна малко с супата, да направя... Да, ето бульона можеш да слагаш, само добре, ми постави малко. Аз, ето така... Ако искаш да бъркам аз това нещо, да трябва да се бърка или не е готово? Не, той е почти готов. Добре. Разпределяте отгоре, като натиснете, то хубаво маслото да отива на всякъде. Сега си избираме един съд, в който ето така го слагаме да се пече. Едно бутче за около 30 минути ще бъде изпечено, така по-мъничко, да. Слагате го ето така. Не е нужно да слагате повече никаква друга мазнина към него. Оставете го така. Добре. Има достатъчно масло. Аз прибавям бульонът. Към ябълките ли? Да. Добре. И оставаме да се поври около 10-15 минутки. Тези неща вече сме си ги сотирали. Към тях ще добавим доматен сок или пюре. Може да си вземете също. Това ще е някаква доматите на суп. Ами, това е соса ни, който също трябва да редуцира. Добавяме малко чили. Това е соса за пилето, така ли? Добре. Точно така. Малко чили. И сега, вече имаме готово бутче. Тук имаме малко от сос, който сме приготвили. Поставяме го ето така. И другото нещо, което ще направим към него, това е така наречената картофена слама. В тази книга присъства на много места като гарнитура. Това всъщност са картофи, които се нарязват на много финно с нож. Слагаме ги така да се пържат. Да, пържат се много лесно. Можете да ги нарежете и така като долната част задължително си я махнете, за да ви е стабилен картофа. И започнете така да режете на тънко. Да. Така, аз през това време... Си готов с крем. Да, той е готов. Оставаме малко да си почине. Така. Много ми е интересно, дали на Борис наистина сме сервирали така подредени, както вие ги подреждате, или сервирането е било някакво съвсем различно? По-скоро е било... Заливали са бутчето с... Не знам. Виж как добре му се подреждава. Аз се поинтересувах, защото и на мен ми беше много интересно. Аз вътрешно знаех, като прочетох рецептата, в моята глава как би изглеждало това нещо, но потърсих Гала, точно заради това. Мине, те са едни огромни маси,
отрупани с много блюда, едни тежки покривки, които падат до земята. И абсолютно всичко е сервирано. От салатите, предястията, десертите, до ордьоврите и до вишновката, защото тук намерихме рецепта. Да, това всеки ден ли така? Еми, може би има. Има много малко време. Станиславе, сега това е кремчето ли? Това е кремът, готов. Да, имаме много малко време, ама те чуват. Да. Така. Имаме предостатъчно. След това започваме да го декорираме с пресни плодове. Да. Той сега, докато го декорира, аз ще направя и още нещо, което да бъде по-хрупкаво. Това, ако го правите в къщи, облепете си с алуминиево фолио страните или и ето така леко се дръпнете. Магданоз. Много бързо става и е много вкусно. Точно така. Роми, къде отиваш, бе? Да се разходи. А, тя книгата да видела. Да разгледам. Сега никой няма да гледа блюдата. Скри се зад плота. Всички ти гледат краката. А, от супата, накрая след като е готова, имаме малко мляко или сметана и два жълтъка. Това е нейната застройка. Така, по рецепта готов. И картофките са почти готови. Браво. Чудно. Важна, не, чудно изглежда. Ами, днес си приготвихме царски рецепти с 6 светла и аз. И след това започва да си хапвам. Готини шефове си. Да. Имаме в понеделник, ще си говорим за теб, Станиславе, но това в понеделник. Сега от нас чао, весел празник, скъпи зрители.